човек, който много пътува. И аз много харесах твоя разказ, който е може би един от най-поетичните и най-философските. И както ти каза, най-кратко в книгата. Ти говориш за третото лице, което се появява в самолета. Ако искаш, разкажи ми малко повече за своята тема, ако искаш ни прочети. Ами аз се оказах в този сборник напълно случайно. И поради това някак си необременен от особени изисквания, които да покрием. Също заради това получих един имейл от Нела Мичева, което не свърза с мене. И някак си така за секунди веднага попитах какви са изискванията за това нещо, понеже много ми виждам лимити, които трябва да покривам. Примерно, ако ми бяха казали, че трябва да напиша 1200 думи минимум, може би ще да се откажа, понеже нямаше никакви изисквания. Затова реших да пробвам и това без да отговарям даже, че със сигурност ще го направя. И в един самолет над Атлантическия океан просто извадих iPad и написах едно малко текстче, което не знае дали въобще отговарям какъв е било стандарт и го изпратих. И той някакси попадна в тази книга, така че това е цялата моя история с тази книга. Тя е необременяваща и някак, така да се каже, леко дошла и леко случила се. Аз имам голям проблем с това да произвеждам дълги текстове и да пиша на дълго и на широко. Той не знам от какво възниква, но това е може би невъзможността да оставаш за дълго само със себе си, да се занимаваш с изкуство, в което трябва да оставаш за дълго само със себе си, в качеството на читател много, в качеството на писател не. И затова това е нещо, което аз не мога да определя жанрово, нещо, което излезе просто така и се оказа явно годно за публикуване в края на краищата. То е свързано с едно много важно нещо, страха в самолета и този страх, който ми се струва, че по някакъв начин всички ние имаме, защото това не е панически страх. Има хора, които изпитват панически страх от самолета, аз познавам такива. Има хора, които никога не биха скачили в самолет, хора, които имат много силна клаустрофобия. Веднъж на едно турне, даже една актриса приятели, я упоявам, не може да скачи. Тежка фобия и така нататък. Има много хора, известни с това, че никога не пътуват със самолет. Да кажем, това са отрежда, че това не е дълги повседнени неща, нещо при моето пътува със самолет. И си помислих какво пък, понеже аз също се страхувам самолет, обаче не се страхувам по един толкова панически начин, реших да се опитам да споделя какъв е тази природа на този страх и тя е свързана с едно присъствие, което усещам всеки път, когато самолета излезе над воден басейн, голям воден басейн. Това е странно нещо, защото шансовете за оцеляване, независимо от това дали е над воден басейн или басейн, аз съм горе-долу еднакви, но независимо от това страха над воден басейн е по-голям от колкото на Земя, специално при мен. И поради това някакси реших да се опитам да разбера какъв е този страх, защото не е само страх, ами усещаме за някакво изпълване на пространството, в което все пак има удържимост на нещата и удържимост на живота. Някаква странна такава паника, която е свързана с нещо като по-мащабна от самата паника, сигурно. Тя е парадоксална такава си. Хем страх, хем друг усещане, че нещо те държи, то не е само въздушната маса. И това написали един кратичък текст за връзка с това, какво проистича от цялата тази работа и за какво се замисля човек. И даже така наблюдаваш, че колкото повече се отдалечава човек от един или от другия бряг със самолет, се приближава към центъра на водния басейн, толкова по-голям става този страх и респективно колкото по-бързо се стига до земя, толкова повече този страх намалява. И мисля, че това е свързано с някакво присъствие, което е двояко и което се усеща по различен начин. Някои хора биха нарекли това присъствието на Бог и какво основание. Други биха усетили това присъствие и не биха се успели да го нарекат точно определено с някакво име, тъй като то няма точни имена. Въпросът е, че като че става дума за нещо лично, там и присъства някакво лице, което винаги се явява в всяко проектирано от теб взаимоотношение с Земята, като трето присъстващо лице, без да нарушава интимностите, които
човек продължава да изпитва от дистанция. Изглежда този текст. Това беше. Четете са. Еми, ако искате, мога да ви го прочета, той не е дълъг. Надявам се да не досъдите. Третото лице. Явява се при летене със самолет. Първо, като смъкна идея след паспортния контрол, после като предизвестяваща хладина в ръкава към борда и накрая като осезаемо присъствие в търбуха на машината. Третото лице. То се настанява между теб и света отдолу, теб и останалите на борда. Отделянето от пистата го оформя, набирането на височина го обърмява, турбуленциите го овеществяват. Когато светлинните табла изгаснат и двигателите влязат в монотонния си ритъм, третото лице дистанционно те свързва с онези, които светят в живота ти. Отгоре ги виждаш по-ясно и точно претегляш тежестта ни. При унес със слушалки в ушите, третото лице наблюдава към кого се обръщаш на сън. Уж двама, а трима. Докато още летиш на твърда почва, третото лице ти вдъхва измамна увереност, че земята далеч под краката ти е все пак опора. Но продължи ли полетът над водна бездна, усърдието на третото лице охладнява и под кожата ти пропълзява студена тръпка. Полетите те срещат с третото лице, за което няма място в наблюдаемия космос. Все пак, на 10 000 метра без да е там, от него няма измъкване. Толкова много е там, че сякаш изобщо го няма. С третото лице на борда, любовите започват да изглеждат равноважни, непропилени и почти гарантирано вечни. Сега
Филип Костеров, режисера, който плава този спектакъл. Имаше право, че това е лична история, но няма нищо такова показано на това нещо. Всеки вижда своите истории. В този смисъл, аз когато това, което ви казах, че когато почна да чета, което е един от разказите, нахваща моето собствено гърло и сълзите напират, защото деца казват всяка една от думите, които са казани вътре, можеше да бъдат моите.